Намираме се в близост до Панагюрски колони. Сега се движим по асфалтиран път. Който води до хижа Павел Дели Радев. Разстоянието в посока е 8 км. Ще направим общо 16 км. От тук постоянно минават коли и пътят е заледен и трябва много внимателно да се стъпва. Преди 3 седмици, преди Нова година, имаше ураганни ветрове и изпобутаха доста стари изгнили дървета, но от самата община има човек, който си отговаря за асфалтовия път от Панагюрски колони до хижа Павел Дели Радев. Минава с един трактор с кофа отпред, който почиства снега и трупите, дърветата. По някакъв природен закон в Панагюрище, ако няма сняг, тук ще има. Ако там вали дъжд, тук на Панагюрски колони ще вали сняг. Имаме около 8 км до хижа Павел Дели Радев. Тя се намира на една тучна голяма поляна. Там има доста къщички, построени от местни, и през по-голямата част от почивните дни, при първа възможност, идват на отдих. Някъде по времето на началото, по-точно началото на социализма, в тази местност Манзово започват да се правят лагери. И тези лагери са с идеята да се помага на дечица, които имат някакви здравословни проблеми. Свързаните от рода на дихателни проблеми, психологични проблеми и тем подобни. И това място е избрано не случайно, защото има много силна енергия. Един познат местен от Панагюрище ми разказва, че още по царско време, когато е идвало времето на гроздобера, са идвали граждани от Пловдив с буретата с гроздето, чак тук на тази местност Манзово, да оставят болното грозде, по-точно виното, да се лекува. Сега колко е вярно това, не знам. Може и да са легенди. Има два варианта да се движите по този маршрут. Единия е царския по асфалта, а другия е по черни пътища, но
Сега в случая, за да не пъртите в снега и да не се мокрите, е най-хубаво да се движите по асфалтовия път. Ние тръгнахме под табелата на Панагюрски колони. Спряхме на уширението до една чешма, която се нарича Турската чешма. Другия пресечен терен, Макадамовия път, той не е Макадамов път, той си е черен път, тръгва от сухата река, от главния път, само че малко по-надолу се оставят колите и се тръгва нагоре. То почти няма нищо общо с този път. Противоположен е на този. И вече като изкачиш цялата денивелация и стигнеш почти до поляната на тая местност Манзул, има един параклис. Много хубав параклис. И след като го видите този параклис, това е знак, че ви остават броени метри до самата хижа на Павел Делиерае. Много често съм минавал тук и не съм заглеждал това море от дървета. И един ден реших да постоя около 5-10 минути и да послушам птичките и самата тишина, чистотата на енергията на природата. И започнах да се оглеждам в някои дървета, които са доста масивни и са със сигурност столетници, и си казвам, тези дървета на какво ли са се нагледали? На Балкански войни, на Първа, Втора световна война, на царско време и по-назад във времето, ако върнеме турско робство. Били свидетели на какви ли не времена. Устояли са на какво ли не, но на някои просто си им идва времето и поради старост или гнилост при по-силни ветрове се чупят и падат. Е като тези. Във всяко нещо си има начало и край. Ако живеете на 50-60 км разстояние от Панагюрски колони, това е една много приятна и хубава дестинация да се разходите. 2 часа в посока, общо 4 часа. Спирате си колата долу на отбивката на Турската чешма. Няма да имате никакъв проблем с колата, няма кой да прави бели. Тръгвате си нагоре 2 часа, стигате до хижата. Там има едни усмихнати хора. Запалили са варела, напълнили са го с дърва. Приготвили са обяд, кафе и чай. И сте добре дошли при тях да отдъхнете и след това да направите още 2 часа поход надолу към колата. Ето това за зимата е един невероятен преход или за някоя разходка, ако сте наоколо или близо до Панагюрски колони. Изкачихме се вече над мъглата, макар че като гледам, колкото и да се опитваме да избягаме от нея, тя ни настига. Много беше мрачно, студено
И точно преди няколко минути избягахме от мъглата и се показа слънцето. Но набираме височина. Отсреща е връх Боная. От другата страна е Братия, но тук няма как да се види. А ние сме тръгнали към хижа Павел Делия Радев. И местност Манзово. Така, това отсреща вече е връх Братия. Вижда се много хубаво. Но облаците ни настигат. Поздравяваме се с минаващите. Така, ето отсреща. Над облаците се вижда и Рила. Ами, който е решил да си стои в къщи, през прозореца ще наблюдава мъглата. И няма да му е много приятно. А който е решил малко да се раздвижи, да подиша чист въздух, като излезе на високото, се открива и слънцето. Така. Облаците и мъглата са ни морето, а Рила ни е острова. Ето я пак Братия. Рила е отсреща. Мъглата се вдига. Слънцето ни благодари. И ние също на него. За приятната възможност да се качим нагоре и да му се порадваме на слънцето. Ето красоти. Рило-Родопския масив. Хайде да продължаваме, че сме минали само половината от пътя. Значи двата масива. Първият масив отляво. Не знам дали от камерата се вижда. Има един стълб. Там е Лисец. И отдясно е Братия. И все повече започва да се вижда Рила отсреща. А някъде там долу, но има много мъгла и облаци, се виждат тепетата на Пловдив. Дори се виждат някои части от кварталите на Пловдив, включително и град Пазарджик. Но в момента нямаме това удоволствие да ги видим. Помежду другото, в Средна гора, връх Братия, е един от най-красивите върхове, тъй като има уникална панорамна гледка. От връх Братия се виждат тепетата на Пловдив, самия град Пловдив, Пазарджик, Златица Пирдоп, масивите на Стара планина и Рило-Родопския масив. Просто невероятно място. Родопите много малко се виждат в хоризонта, но се виждат Рила и Средна гора.
Зад дърветата е връх Буная. На връх Буная, като се качите, оттам пак хубаво се виждат масивите на Стара планина. И поздрави на всички, които им е любим този маршрут. Ами това е долу в града, по-специално в Панагюрище и не само Панагюрище, ами в Пловдив, в Пазарджик, долу в Панагюрски клони в момента е може би минус 1-2 градуса, мрачно, неприятно, а ние се намираме в по-високите части и виждате, тук е пролетно време. Да, наистина има сняг, но са положителни температурите. Намираме се на местност Манзул и това е хижа Павел Дели Радев. Ето, обажда се вече и пазача на хижата. Ей, Рошко! Ей, разбойник! Разбойниче! Какво става, бе? Ей, разбойниче! Какво правиш и я? Ну, виж, какво бъги има. А, мама ли е? Татко ли е? А? Ей, разбойниче! Разбойниче! Кара ти се, а? Но няма нищо за хапване. Ето го и другия. Да. Еми, това е хижата, но най-вероятно не функционира. Това е местност Манзул. От местните хора се води за доста енергийно място. Ето е и хижата. Ето го и мечока. Ето го и мечока.
Я да видим дали ще ни посрещнат кучетата или ще се разваят. Май няма хижари. Кучето си пази хижата. Ей, разбойниче! Ей, разбойниче! Ето я хижата. Еми това е, стигнахме до хижата. И си имаме приятелчета тук. Там сигурно му е дете, защото си приличат. Ави стопанина как си пази. Пази си хижата. Ще седнем малко да починем, да хапнем и тръгваме надолу. Долу, бери А, Шаро, и ти ли дойде? Напусна поста на охрана. Бе ти си мъжко ли си? Какво си? Женско ли си? Много си голямо. Айде си. Айде. Айде малко, че това грехотама, няма се биете. Кой го взе? Малкия или големия? Ето бе. Там. Абе, Шаро. Айде. Абе ти сляп ли си? Ето го. Ето бе. Ай, Харлан пи. Не, не така. Ще се сбиете за храна. Ай, това си е твое. Стига толкова, че това не е полезно, това е сладко. Ще се сбиете за храна. Значи показвам ви хижата отвътре, само че през външното стъкло хижарите ги няма. Няма да им звъним да ги безпокоим, най-вероятно хората си имат някаква работа и са в града. Но през по-голямата част от времето са тук. Ето, това е местност Манзол. Тук има доста колиби, вилички, заслончета и хората през лятото идват и си ползват построените сгради за отдих. Идват от различни точки на България на лагери с дечица, които си имат здравословни проблеми и се възползват от енергийното място да се излекуват. По времето на социализма е имало доста повече сгради и доста дечица са идвали на лагери. Ето го и другия бандюга дойде. Много тихи и спокойни кучета.
А къде си ти, бе, разбойник? Я ела. Айде, ела. Хи-хи-хи. Едната върви, ама това другото не ще. То тук е тежка артилерия. Ами слизаме към Панагюрски колони и както виждате мъглата доста се вдига. Може би след още 100-200 метра влизаме в мъглата. Това е. Влизаме в реалността. Колкото по-надолу слизаме към града, толкова по-мрачно става. И депресиращо! Направо щях да си падам. Щях да се прибия. Чак да включи камерата. Ами, това е. Остават около 20-30 минути до колата и с това приключваме за днес разходката.